Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа кирилизиране на конзолата. В принцип е много просто. Просто трябва да си извикаме една библиотека. Include си локал. Връщане се в main. Set локал. Bulgarian. System. Сложим N. Първо да покажа как изкарва системата, когато е една имета с кирилица CL. Така. Да видим. Да. Както виждате, тук ни изкарват някакви иероглифи. И да го сложим така. Да стане по-подредено. Ето. Иероглифи. Когато извикаме тази библиотека и зададем командата Bulgarian, да видим каква ще е разликата. Само че тук няма да е така. Мисля, че теше. По-добре ще е да му сложим endline. И Bulgarian не винаги го разпознава. Да го сложим горния ред. За по-сигурно да го направим Russian. В принцип руски. Всичките системи поддържат руски. Една кирилица. Да видим кой е станало. Както видяхте, буквичките се оправиха. Да пробваме Bulgarian все пак. Да видите какво ще стане. Пак стана. Но все пак Русиян е за по-сигурно. Така, това беше. Както видяхте, беше много простичко. Повечето хора той не го знаят. Посещайте BegaWorld, скоро ще е онлайн. Аз бях Master Q. Това беше от мен. Чао!